В един свят, който често ни кара да търсим одобрение отвън, истинската революция започва с нежен глас отвътре. Този, който ни подсеща, че сме достойни за любов, точно такива каквито сме. Да обичаш себе си не е егоизъм, а акт на дълбоко уважение към живота, който преминава през теб. Когато започнеш да се виждаш като ценна част от по-голямата любов, която свързва всички хора, нещо се преобръща. Започваш да даваш от препълненото, а не от липсата, да прощаваш по-лесно и да виждаш светлината в другите. Малките жестове към себе си, като търпение, разбиране и мекота, се превръщат в невидим мост към повече хармония и радост във всяко отношение. Как ли би се променил твоят ден, ако днес си позволиш да бъдеш малко по-нежен и приемаш всеки свой аспект като част от една красива, голяма цялост? Заедно можем да преминем отвъд материалното и да се отворим към безкрайните възможности на духа. Благодаря ти, че беше с мен. С любов, Зорница Сребрева.